вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, в навечерието сме на 7 април, когато честваме професионалния празник на всички, които работят в здравеопазването. Ето защо тази вечер с наши гости дискутираме темата професия лекар, призвание и отговорност. А също така ще говорим и за ролята на съсловната организация за продължаващата здравна реформа. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя професор Радослав Радев, хирург, началник на клиниката по гръдна хирургия към университетска болница Света Марина, декан към факултета по медицина в Медицинския университет и председател на регионалната колегия на Българския лекарски съюз. Добър вечер, професор. Добър вечер, доктор Иванов. Добър вечер на вашите зрители. Радвам се, че сте ни на гости. Ние скоро се видяхме, но тогава говорихме за рака на гърдата. Да, наистина едно сериозно заболяване. Тази вечер имаме малко по-други въпроси, малко по-друга тема. Между другото, искам да ви кажа, че много колеги се обаждаха и много въпроси задаха, особено когато ставаше въпрос за здравната реформа. Но преди всичко искам да ви честите. Вие днес имате голяма придобивка, открихте нещо уникално. Ще кажете ли две думи? Да, така е. Тази придобивка всъщност е за региона и трябва да се отрази значително върху качеството на лечение на онкологичните заболявания. Може би една част от жителите на град Варна и областта вече имат информация за какво става дума. Става въпрос за нов лъчетерапевтичен център, който е оборудван с техника за провеждане на лъчелечение от последно поколение. Няма такава друга апаратура в страната. И това е добро. Добро, тъй като досега пациентите, които имаха необходимост от провеждане на такъв тип лечение, или бяха лекувани с стара апаратура, която далеч не отговаря на изискванията на съвременната медицина, или пък се налагаше да ходят и да провеждат това лечение в други градове. Но сега потокът на пациенти вероятно ще бъде обратен. Да, наистина е така. Предполагам, че нещо обещаха така за бъдеще до година. Верно е това. Информацията ми е ви абсолютно точна. Днес на откриването на този уникален център за страната присъстваха премиера на държавата и 4 от неговите министри, като това бяха министър Москов на здравеопазването, вице-премиера, министър на регионалното развитие, министърът на спорта, който също е от Варненския регион. Все е от Варна министри и това е добро. Това е добро, тъй като показва, че погледът на управляващите е обърнати към здравеопазването. А проблемите в здравеопазването, както всички знаем, не са малко. Така е, наистина. Тъй, че ще говорим по-малко за проблемите, ще говорим какво може да направим. Все пак на вечерято сме на 7 април, знаете, тогава честваме празника на здравния работник, всички празнуваме. Професор Радев, защо 7 април? Какво са имали предвид, когато са избрали тази дата? 7 април е знакова дата, защото на тази дата в 1948 година е основана Световната здравна организация в Женева, Швейцария. И затова се смята като ден, в който светът, не България само, светът трябва да отдаде дължимото на тази система здравеопазването, не само е, на здравето на хората. Ние всъщност от тогава сме и членове. Ние сме от тогава. Ние сме един от основателите на Световната здравна организация, в която членуват 180 държави. О! Така е. Може би има още доста. Така е. А най-приятно, понеже започнахте с здравната организация, може би там се решават много глобални, сериозни здравни проблеми. В момента имаме ли така основание да казваме, че примерно сърдечните заболявания или онкологичните са приоритет за организацията, че там се търсят варианти?
трудно е да се определи само една група от заболявания, които да бъдат приоритет за определена организация или за определен период от време, тъй като проблемите с здравето на хората в света никак не са малки. Тук говорим не само за онкологични заболявания, не само за сърдечно-съдови заболявания. Говорим за заболявания, които са трансмитивни, т.е. лесно се пренасят от една страна в друга. Наясно сме какво е положението с такъв тип заболявания и всички знаем какво се случи, когато се появи този взрив от ебола. Реакциите бяха абсолютно точни и адекватни и нашата държава трябва да е готова за поемане на такъв удар. Да, наистина. Те спомням се, когато на времето преподаваха нашите преподаватели, те вече по-възрастни колеги са. И тогава казаха, че Световната здравна организация обявява награда от $1000, ако някой откри вариола. Тогава беше така. Да, така беше. И така се оговорихме тогава и за туберкулозата. Сега нещата започнаха да се променят по някакъв начин. Аз мисля, че Световната здравна организация, заедно с членовете, много сериозно гледат на тези неща и всъщност реагират много адекватно и наистина там проблемите не са чак толкова големи и могат да се решават много бързо. Но аз се предлагам да се върнем в България. И да започнем с въпроса на каква е структурата на лекарската професия у нас? Структурата на лекарската професия е променена след 1989 година. Всички знаем, че се направиха някои радикални реформи и промени, което е добре. Защото много или малко този тип организация на работа в здравеопазването ни приближава към европейските държави, което е важно условие, за да има съвместимост на дейности. У нас ясно какво е първото ниво и това е нивото на общопрактикуващите лекари. След това е нивото на специализираната медицинска помощ и като трето ниво е болничното здравеопазване. Такъв е реда, такава е структурата на здравеопазната система в България. Да, наистина, като казахте общо практикуващите лекари, вие стана няколко пъти сменят така, беше до 15-та година да могат всички смени лекари да станат, да вземат специалност по обща медицина, но този срок се удължи с още 5 години. Мислите ли, че това е задължително и необходимо за тези колеги и това ще допринесе, може би, за по-доброто качество на услугата, която предлагат? Трудно е да се отговори на този въпрос еднозначно. Дали е необходимо или е задължително условие, че е необходимо, необходимо е. Защото все пак повишаване на професионалната квалификация е от изключително голямо значение. Това, което има да вършат в своята ежедневна дейност, общо практикуващите лекари, никак не е малко. Така. Това много пациенти, може би, много колеги, които работят в други структури, рядко се замислят, че първата среща с заболяването на определен пациент е при общопрактикуващия лекар. Това е изключително важно, тъй като ако познанията на общопрактикуващия лекар не са достатъчни и той няма достатъчно клиничен опит, би могло да продължи един период на изчакване и период на незапочване на адекватно лечение. Така че колегите, които работят като общопрактикуващи лекари, са хората, които посрещат първия удар. Така. С най-голяма благодарност към тях и може би в следващите минути ще стане дума. Моите поздравления не само към всички лекари, но специално и към общопрактикуващите лекари в страната. Това са хората, които, образно казано, ако използвам клиширан израз, на предния фронт, по-напред от тях няма. Така е. Те са първите, които се сблъскат с проблемите на пациентите от листата, която са записали при всеки един. Но понеже казахте за качество и няма как да не споменем,
Вие като председател на Лекарския съюз и като декан на факултета по медицина, не мислите ли, че е възможно, примерно, едно такова поясняване на знанията и запознаване на колегите с нови неща, като направите, примерно, едно задължително 2-3 пъти в годината, така по една седмица, да посещават университетска болница, да им се четат лекции и да видят новите неща, които са излезнали, за да могат по-лесно да добият опита и да могат да се справят още на предния фронт. Това е, ви го казах, защото вярно е, че има курсове, които се говорят, но тези курсове, като че ли много по-трудно стигат до семейните лекари, при нас стигат. Ние виждаме какво има и какво предлагат. Но не съм убеден, че там стоят. Аз го дах просто като идея. Исках да чуя вашето мнение. Идеята всъщност е до известна степен реализирана. Специално за Варна говорите. И като такъв да, не вид, говоря в момента за Варна. За Варна, да. Такъв вид опреснителни лекционни срещи, айде така да го нарека, а не курсове, се правят от няколко години и това, което смятам, че е добро, не е някой друг да определя темите на такива срещи, а идеите и предложенията за такъв вид, за какъв вид проблематика да се говори и да се обсъжда, идват от самите общопрактикуващи лекари. Ние сме провеждали много такива срещи, много такива разговори, много лекции са изчетени и това ще продължи за напред. Това е едната страна на въпроса. Другата страна е това, с което започнахте в началото, че трябва да се помисли за така нареченото продължаващо обучение. Не е възможно. Няма как да се случи веднъж завършил лекар да престане да се самообразова и самоусъвършенства. Не е логично. Не е логично и е опасно. Така е. Добре, отиваме на вторите, които ви казаха, специалистите в ДКЦ-тата, поликлиники ДКЦ-та, кой знае какво ще бъде след една две години, какво ще измислят. Няма значение, това са специалисти, които трябва да окажат специализирана медицинска помощ и оттам нататък да ги насочат към болниците. Бих искал да ви попитам, мислите ли, че средствата, които се отпущат за извънболничната помощ, специално за семейни лекари и специалисти, е достатъчно, защото, ако искам да ви кажа една статистика, например, България е долу-горе около 20% от пациенти, които минават при семейни лекари и специалисти, влизат в болница. В европейските държави не е така. Там процента е 9%. И все си мисля, че като че ли би трябвало да се отделят още малко средства за извънболничната помощ, да се наситят още малко с апаратура, за да може все пак да се преценят кои пациенти по-специално се трябва да се насочат към болници, кои не трябва. И тази насока бих искал да чуя мнението. Всъщност, ви дефинирахте и въпрос, и имаше и отговор във вашия въпрос. Така. Категорично средствата не са достатъчни, тъй като реално в момента се получава така, че диагностична дейност трябва да се извършва в болнично заведение, което не е правилно. Този вид дейности, като поставяне на адекватна диагноза, на вярна диагноза на всеки един пациент, би могла да се извърши много точно в доболничната помощ, като тук имам предвид и общопрактикуващите лекари и особено специализираната извънболнична помощ. Там е мястото, където трябва пациента да получи своята адекватна и точна диагноза. Оттам насетне самото продължаване на лечението може да се извърши в болнично заведение, но ако това е свършено в доболничната помощ и разходите на болничното заведение ще бъдат значително по-малки. Така е. Наистина е така. Добре, стигнахме до болницата. Там сте ви. Какви са проблемите? Не много. Аз ги казах, за семейните лекари се говорихме, за извънболничната, сега стигнахме до болницата. Болниците. Болниците са обект на много разговори, на много обсъждания, на много предложения и на много критики. И това, според мен, до някъде е основателно, до някъде не е, тъй като болницата трябва да върши дейности, които, както споменах преди малко, биха могли
да се извършват в доболничната помощ и болничната помощ да бъде освободена да извърши само оперативните интервенции, стационарното лечение, болничното лечение на тия пациенти, които не биха могли да се лекуват амбулаторно. От тук идва и така нареченият дефицит, така нареченият преразход в бюджетите на болниците. Няма как да няма преразход, защото ако реално се замислим, какво значи болниците имат преразход? Този преразход не е на болниците. Този преразход е от недофинансиране на системата. Не е възможно да кажеш, че когато една болница е извършила определен вид лечение и за него са похарчени определена сума пари, това е преразход. Но той не е в ущърб нито на пациента, нито на здравната система. Единствено в ущърб е на самата болница. Да, така е. Идва здравната каса и за ново време се свърша работата. Така е. Добре, това, което се случи от 1 април, пациентите да влизат с лични карти в болниците, при вас оказа ли някакво влияние? Специално при нас не, защото те и до сега си влизаха в болница с лична карта. Нямаше вариант пациентът да бъде приет в болнично заведение и да няма лична карта. Това не е възможно. Това, което сега се прави, е с единствена цел, според мен, да улесни технически регистрацията на пациентите, които трябва да бъдат приети в болнично заведение. До известна степен е хубаво, но се питам, улеснява ли и намалява ли разходът на излишна административна енергия или, напротив, получава се точно обратно. Това, което забелязвам и в други болници, това, което коментираме и с колеги, които са в болнични заведения от друг тип, оказва се, че никак не е трудно тази система да бъде, трудно ми е да кажа, манипулирана, но излъгана със сигурност. След като четците, които са доставени, четат не само оригиналната лична карта на пациента, а четат и копия, това е един от показателите, че нещо има да се донаправи още. Разбирам каква е целта на такъв тип организация на прием на пациентите и това е да бъде абсолютно точно отразено колко пациента във всеки един момент се лекуват в болнично заведение, в определена болница, в определен регион и в държавата. Това е хубаво, това е хубаво, но пак казвам, може би системата трябва да е малко по-съвършена, за да не ни създава технически затруднения и удължаване на самия прием на пациентите. Няма да се връщам към случаите, при които става въпрос за спешни пациенти, когато спешният пациент няма лична карта. Няма да се връщам на случаите, когато пациента, който е приет за лечение, по принцип няма лична карта, тъй като възрастта му е по-ниска от необходимата за издаване на лична карта. А такива случаи не са малко, особено в родилните отделения. Там има случаи, когато самия пациент, дете, ражда дете, а той няма документ за самоличност. Как ще става отчитането пред тези пациенти? Да, те проблемите може би сега започват леко по леко да излезат, но те до няколко месеца предполагам, че ще се види на къде върви това нещо. И понеже започнахме с това, с тая новост, която се случи от първи, аз не мога да не ви попитам, професор Радев. Оптимист ли сте за развитието на здравната реформа, която започна преди 15-ти на година, през 2000-та? Аз мога да си кажа моето мнение, ако искате преди ви да го кажете. Ами да, предпочитам да чуя, за да имам някаква опора, аз, върху която да дискутираме след това. Искам да ви кажа, че първо не виждам такава система. Има нещо подобно на здравна система, което се нуждае от сериозна корекция. Това е лично мое мнение. Искам да ви кажа, че една система по принцип до 40-50 години тя изчерпва своята дейност, трябва да се оти и трябва да влезе нова. Ето, вярно е, нашата продължава 15 години, мисля, че не е стигнала почти до никъде. Или поне до 10-15%. Искам да ви дам примери, да ви кажа, че например в Англия, здравната система, която те в момента изповядат, 25 години тя работеше в Нова Зеландия и тогава те се взеха при тях. Те пробвах.
Не знам, предполагам, че е много по-перфектна от нашата. Така е, макар че... Това е мое мнение. Така е, така е, така е. Нямам нищо, което да противопоставя на това мнение, защото е самата истина. И според мен не трябва да говорим за реформа. Тая дума, първо, че е изчерпана от съдържание, второ, да, дразни, така. И трето, всъщност, ние нищо не трябва да реформираме, ние трябва да изградим системата наново. Така. Това, за което вие казвате за този тестови период на една система, разбира се, това би следвало да се случи. И то е най-добре, ако това се случва в отделни пилотни болници, когато една идея, която има за промяна някаква в системата, първо се тества там. Второто нещо, което е, вие много добре знаете, доктор Иванов, че системата на здравеопазването, както системата на образованието, са консервативни системи по принцип, в самата си същност. Те много резки промени трудно издържат самите системи. Така. И това е причината, когато нещо трябва да се направи ново и да се промени, да има точно този тестови период. Първо започнахте с това, дали съм оптимист. Оптимист съм. Оптимист съм. Рано или късно, надявам се това да е рано и колкото е възможно по-скоро, тези промени да бъдат направени. Но, не може промени да се правят самоцелно. Само за това, че трябва да се направи някаква промяна. Когато има идея нещо да се промени в системата на здравеопазването, добре би било преди това да има определен период от време, когато ще се потърси мнението на всяко едно звено от системата, за която вече говорихме. Иначе, възможностите за грешки са много по-големи. Така, друго е, когато човек се допита до практиките и влезе. Не... Да, и аз се надявам, че ще има промени в здравеопазването и то сериозно. Но предполагам, че наистина бих желал да стане по-бързо, защото това единствено е в полза на пациентите, ние ще бъдем и по-спокойни, защото по-спокойно ще си вършим работите и ще имаме повече възможности да поставим по-точни диагнози и да лекуваме пациентите по-правилно. Аз ви предлагам да видим един видеоматериал, който заснеха колегите. Ако обичате, колеги, видеоматериала. Според Кодекса на професионалната етика, лекарската професия е творчество, което съчетава наука, изкуство и техника. Тя служи на живота, здравето и работоспособността на отделния човек и целия народ. Лекарската професия е свободна професия. Тя изисква от лекаря човечност, всеотдайност и чувство за отговорност. Лекарят е длъжен да упражнява своята професия по съвест и да отговаря на доверието, което му предоставя тя. На 7 април отбелязваме професионалния празник на работещите в здравеопазването. Той се чества в България от 6 февруари 1964 година. 7 април е и Световният ден на здравето, след като на тази дата през 1948 година е създадена Световната здравна организация със седалище в Женева, Швейцария. 180 от страните членки на Световната здравна организация, които работят по програми насочени към решаване на здравните проблеми съвместно с правителства, специализирани организации на ООН и неправителствени формации. Страната ни също е член на Световната здравна организация от нейното основаване и участва активно в програмите за подобряване на здравните услуги у нас, за премахване на острите заразни заболявания, за опазване на околната среда, в борбата с СПИН и раковите заболявания и превенцията на смъртността поради тютюнопушене. Световният ден на здравето е глобална инициатива, която приканва всички от световните лидери до хората във всички страни да се фокусират върху едно здравно предизвикателство със световна значимост. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Вие ще видите изписани телефоните на вашия екран. Може да задавате въпроси към професор Радев. Професор Радев, не мога да не ви задам въпроса на един колега. Как ще се справим с делегираните бюджети? Това е доцент от медицинския университет, който попита.
Той въпрос е много сериозен, между другото. То същото е в извънболнична, но сега говорим за болницата. Така е, защото в началото това е споменах, че... И какво означава, нека кажа, делегиран бюджет за малко по-така? Делегиран бюджет или бюджет, който не бива да надхвърля едно болнично заведение. Това нещо до голяма степен пречи на работата. До голяма степен пречи, защото в момента болниците трябва да работят с бюджет, и то думата бюджет не е точна, с суми, които биха могли Искате да получат. Искате ли вечер, професор? Да, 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 с удоволствие. Ало, добър вечер. Добър вечер. Да, кажете. Честит празник, доктор Иванов, на вас и на вашия събеседник, и поздравление за хубавото предаване. Благодаря. Ако ми позволите да ме отделите поне една минута, имам да ви кажа нещо. Първо, честитя на всички варненци огромната придобивка с новия онкологичен център. Както пише в агенциите, професор, министър Москов е казал, че ще спрат тъжните каравани към Европа, към Турция. А министър-председателът е казал, че се очаква даже да идват чужденци в България. Уникално е здравеопазването във Варна, защото е има болница Света Марина. Тук ще си позволя да ви кажа, че моя мъж преди 3 години се разболя много сериозно. Влиза 6 пъти в болница, правиха му операция и го спасиха, нещо, което ако беше в друг град, при други обстоятелства нямаше да стане. Затова, ако ми позволите, искам да поздравя първо професор Красимир Иванов, ректора на университета, който е действащ хирург, изпълнителният директор на болницата професор Женета Георгиева, професор Владимир Валентин Игнатов, да, невролозите професор Ара Капралян и доцент Севда Андонова, и виртуоза в неврохирургията доцент Явор Енчев. Хвала на такива лекари, които дават самочувствие на това, че сме варненци. Да, благодаря ви, госпожо. Това е хубаво. Трябва да се чуват такива неща. Това е добро. Това е добро, защото това дава доста голяма доза сили и увереност на самите лекари. Не е никак приятно да се работи във враждебна среда, и това се отразява и върху психиката на лекаря, и върху качеството на труда, който той полага. Така че такъв вид човешка признателност изключително много помагат на българските лекари, не само на варненските. Така е, професора. Ние да продължим сега с бюджета. Да се върнем отново на бюджетите. Въпросът е следния, че парите, които би могла да изработи една болница, не бива да надхвърлят определена сума, която представлява не повече от 95% от сумата, която съответната болница е изработила и касата е заплатила за свършена дейност през миналата година за същия месец. Нали си представяте какво се случва в едно болнично заведение, когато трябва да се изпълнят тези изисквания? Това налага всяка структура на болницата едновременно с процеса на лечение и диагностика на пациентите да пресмята до каква сума е възможно да стигне. Като колкото и да е грубо сума, това е равнозначно на излекувани пациенти. А тук вече нещата отиват извън нормалният, моралният подход в едно лечебно заведение. Професор, искате ли че ми зрител? Да, да. Ало, добър вечер. Доктор Иванов, много се извинявам, но бях много развълнувана и всъщност забравих да дам въпроса към професор Радев. Да. Как приема новата листа на чакащите и не става ли лекаря в една болница погребален агент? Да, благодаря. Дай Боже да не става. Дай Боже да не става, защото това ще е твърде далеч от неговите професионални задължения и твърде далеч от това, за което той е учил и в което се е клел. Листа на чакащите е термин, който съществува в други държави, само че има друг смисъл. Листа на чакащи означава едно заведение от болничен тип, една клиника,
едно отделение в една болница да може да планира работата си. Тоест, кога ще приеме съответния пациент и кога ще започне неговото лечение. Да чуем следващия зрител. С удоволствие. Ало, добър вечер. Ало? Добър вечер. Да, кажете, госпожо. Искам да задам, колега съм от доболничната помощ, искам да задам само един въпрос. Нормално ли е да се поставят лимити за здраве? Да. Това ли е? Да. Уважаеми колега, отговорът се съдържа в самия въпрос, който задавате. Не е нормално. И няма нито един здравомислещ човек, не говоря само за лекар, който да може да постави равенство между лимитиране и лечение. Това е толкова ненормално, колкото как не мога да си го обясня даже. За да, но е факт. И при вас но е факт. И в когато говорим факт. За здраве, не бива да споменаваме думата лимит и няма. Няма как да се случи това. Не можем да бъдем адекватни, ако продължаваме да караме хората да се чувстват виновни за това, че са се разболели. А то се получава така. По същия начин се чувстват и самите лекари. Знаете ли колко е трудно да се изправиш пред пациентите, които е трябвало да приемеш тази седмица в болница за лечение, за операция или за друг вид лечение, да им кажеш, извинете, свърши лимита. Нямаме повече лимит. Как да го обясниш това? Това е невъзможно да бъде обяснено и се надявам този тип на работа и тази стратегия, защото това според мен е стратегия на Здравната каса, да прекрати в най-скоро време, тъй като нещата, които ще се случат, няма да са добри. Нито за пациентите, нито за лекарите, нито за болниците. Никой не печели от това. Никой не печели от това, че Здравната каса налага рестрикции върху възможността да лекуваш и възможността да бъдеш лекуван. Това не е нормално. Така. Въпреки, че има и друг метод, но предвид икономическата обстановка, не всеки има възможност да заплати това, което иска. То не е и редно. Щом си плащаш осигуровките, си длъжен да поемеш и да имаш възможност да се лекуваш по нормален начин това, което ти предлага дарената поликлиника или болница или доболнична помощ там. Така, тук темата е много това, понеже сме се сблъскали с тези проблеми редовно, когато свършат лимитите. И кога ги превишим, знаете какво случва и при вас и при нас. Така идват, знаем какво се идват случва. Идват едни другари там от втория, третия етаж и почват да пишат. Това е положението. Се надявам, че това трябва да се оправи. Клишката е права, не може да има лимит за здраве. Това е закон. Двата термина са тотално несъвместими. Добре. Професор Алев, понеже така започнахме да понапредваме във времето, не мога да ми попитам, според вас, достатъчни ли са здравните заведения в извънболничната помощ, семейните лекари и болниците в град Варна, в нашия град? И мислите ли, че колаборацията между тях може да бъде и по-добра? Имам предвид следното. Примерно, пациенти, които са минали през извънболничната помощ, влизат същия ден в болница и пак знаете кои идват от етажите и пак. Проблемите са много за Варна. Специално ако говорим, нещата не са никак зле, защото в Варна има няколко болнични заведения, има достатъчно като капацитет и възможности на общо практикуващи лекари и на специалисти в извънболничната помощ. Ако говорим за колаборация, и тя не е никак зле. Университетската болница Света Марина много или малко седи на върха на пирамидата и болнични заведения, които имат нужда от консултативна помощ или от методична помощ, я получават без всякакви затруднения. Няма случай, в който пациент изпратен или от бърза помощ, или от личен лекар, или от специалист в извънболничната помощ, или от друго болнично заведение, да не бъде приет и ако е необходимо, това става и по спешност. Няма никакъв проблем, никакви затруднения няма. За Варна нещата не са никак зле. Ако говорим за колаборация и наситеност с
лекари и с достатъчно леглова база, която да покрие нуждите на региона от болнично лечение. За Варна това е добре. Това е хубаво. Да, ви станахте съвсем наскоро председател на Лекарския съюз. Какво започнахте да променяте? Какво искате да направите? Говоря за регионалната колега. Да, разбирам въпроса и обикновено на този въпрос отговора започва с ще премахна това, ще направя това за първи път, ще се случи това за първи път. Няма да го кажа това нещо. Няма да го кажа, защото лекарската колегия във Варна и досега е работила в изключително интензивни условия. Работила е в достатъчно оптимален обем на дейности. Това, което обаче искам да се опитам да променим не, а наново да го започнем да го градим, е това, което е разрушено. А разрушеното, и мисля, че то е разрушено съвсем умишлено, разрушено е доверието между лекар и пациент. Това нещо трябва да се промени. И това ще го променим. Няма да го променим обаче само като имаме действия и стъпки от страна на лекарското съсловие. Вижте какво се получава. Тези организации, които са на пациентските организации, те до сега бяха оставени съвсем, как да кажа, съвсем сами. Никой не правеше някакъв вид, някакъв опит за комуникация с тях. Идеята ми е следната. Лекарски съюз, като съсловна организация, пациентски организации, като организации, които защитават интересите и необходимостта от здравна помощ на пациентите, трябва да са от едната страна. Не е възможно един лечебен процес да е съвкупност от два компонента. Това е болест в лицето на пациент и лекар, който осъществява лечението, иска да се пребори да ликвидира тази болест. А когато говорим да имаме съвместни действия, нас да ни няма заедно. Това ще го променим. Вече има доста разговори, които съм провел с пациентски организации, предстоят още. И това нещо ще даде изключително голям тласък на промени, които трябва да бъдат съобразявани не само с лекарското съсловие. Промени, които трябва да настъпят в системата, трябва да бъдат съобразявани и с желанията и вижданията, доколкото това е възможно на определено ниво, и с пациентските организации. И трети елемент има в тази схема, за която ви говоря. Медии. Без медии няма как да бъдат постигнати адекватни резултати. Защото всъщност медиите са нашия глас. Така. Ако няма медии, няма как да, колкото и да викаме, няма кой да ни чуе. Затова смятам, че медиите с своята сила, със своите възможности, също трябва да бъдат една от страните, които ще се опитаме в общност, в едно цяло, да направим следващите промени в здравеопазване. Искрено ви го желая, дълбоко се надявам да се случи, но понеже страшно напреднахме във времето, ще ни се скарат, искам да пожелаете нещо, ще пожелаете ли на колегите по случай 7 април? Когато има празник, пожеланието, традиционното пожелание за България, всички знаем какво е. Пожелавам им здраве. Но искам да им пожела и още нещо. Здрави нерви. Здрави нерви и убеденост, че заедно лекари, пациенти, медии можем да направим такива промени, които ще бъдат само за благото на българското здравеопазване. Желаем го най-искрено от сърце. Да благодарим на професора, да си пожелаем нови срещи. Уважаеми зрители, професор Радев беше много изчерпателен. Говорихме наистина какво се случва в здравеопазването. Той подчерта наистина и какво трябва да се случи, за да добие съвсем друг смисъл и да бъде още по-добро. Следващия петък, уважаеми зрители, са празници, великденски. Нашия екип ще почива, а вие ще имате възможност да видите един филм на Геновева Донкова за онкоболницата в нашия град. А ние с вас ще се видим на 17. Пак в 18 часа, когато гостя ни бъде доцент Светла Стайкова
от клиниката по хемодиализа в университетска болница Света Марина. С доцент Стайков ще говорим диализата в очите на пациента. Това беше всичко за тази вечер. Лека вечер, дами и господа. До другия, до 17, до по-другия петък, когато е точно в 18, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.